Джипси яд в захарна фабрика беше като да влезнеш в устата на лъва и той да те дъвче и ти да си бучката захар. Всъщност ние за първи път влезнахме в сърцето на гетото. За първи път наистина в реална ситуация ние се срещнахме с тях, за които е създаден Джипси яда. Преди да заминем за захарна фабрика, разбрах, че те ни подготвят изненада. Истината е, че бяха нарязали нашия страхотен плакат на парченца, т.е. бяха ни изрязали нас тримата и си бяха направили плакат от нашия плакат. Просто бях шокирана и си казах, след като те правят нещо за нас, трябва и аз да направя нещо за тях. Тръгнала съм към захарна фабрика. Направила съм им амулет. Копче за любов. Прочетах историята за една птица, която пътува и през деня каца само в циганските квартали, през нощта се превръща в чудно хубава девойка, която им танцува песни и танци и им дава съвети как да решат проблемите си. И си казах, ще я кръстя Жалмие. Защото като се замислих колко много ми е жал за огромната пропаст между тях и нас и всъщност аз отивам там точно заради тази пропаст. И тази птица Жалмие ми донесе тази гривничка, която им показах и им казах, че е донесла една и за тях и накрая на представлението ще я дам на този, който най-много я заслужава. Даде ми една повече да я донеса на вас. Няма да си представа това канапче с копче, облечено в митологията на птицата Жалмие, каква сила ми даде и как аз имах възможността да ги държа в ръцете си. Ето така, като агънце в шепи ги държах през цялото време и те просто играеха по моята свирка. Ако им кажех танцувайте с мен, танцуваха. Ако им кажа сядайте по местата, сядаха, крещяха, млъкваха. Всъщност те наистина имат нужда да повярват на някого. И когато повярват, те се променят. И мисля, че това е което трябва да правим. Да търсим и да изграждаме доверието един между друг и да търсим промяната. Ти искаш, нали? Ама няма. Едно знам, на теб няма да я държа. Имаш сила. Едно от най-хубавите неща на това, че бяхме в захарна фабрика, че никой не беше свикнал с атмосферата, никой не беше ходил в подобно място и то си е като град-държава. По-град-държава даже от Ватикана, според мен. И има много интересна атмосфера, с която да се сблъскаш, обаче след първия шок, така да се каже, след това всичко става много по-цветно, красиво и е много ясен спомен, който се запаметява в съзнанието ти. Нещо, което като музикант, като артист, като актьор, просто помниш много дълго време. Има много инспирация в това, много красота, може би не външна, защото всичко е доста мръсно там, доста така натюр, но в крайна сметка носят самите хора една вътрешна красота, която някакси успява да превъзмогне целият хаос, в който ежедневието им се разполага. Няма представление, преди което да не умирам от страх, от неизвестното, което ни плаши и мами едновременно. Очевидно, моето любопитство е по-голямо от страха ми и затова до ден днешен го играя, но никога няма да забравя страха и ужаса, който изпитвах от неизвестното
когато пътувахме към захарна фабрика. Беше ми бедна фантазията да си въобразя какво значи това да бъдеш сред тях. Какво значи това да дишаш изгорели гуми и да правиш изкуство. Брутално. Винаги Джипси Ада говори за едно момиче, което търси любовта. Този път обаче Джипси Ада говореше много повече за тях, отколкото за мен. Много бързо разбрах, че дадах си сметка всъщност, че на тях не ги интересува коя съм аз, какво им казвам. Това, което ги интересува е живия комуникативен поток. И така цялото представление се реши в диалога между мен и тях. Има ли някой друг главен? Виж класни ли ядеш? Радостно тъжен празник, също като най-хубавата музика, отвъд мажор и минор, отвъд определенията, която носи една своя магнетичност, също както са магнетични и тези хора. Техният дом наистина са техните сърца. Те ни поканиха в това свое истинско живеене, отвъд граници, отвъд условности, с които ние сме толкова свикнали в нашия градски живот. Поканиха ни в българската Индия, където се пее, където се танцува и се диша с леко сърце. Ние станахме едно, в съкровеното споделяне, което те ни позволиха заедно да осъществим. Благодарим за тази споделеност.